Добре дошли в Висшето транспортно училище Тодор Кавдашков. Това е едно от най-старите училища в София и в същото време едно от най-модерните училища в София, което този електромобил е разработен по проект на училището. Всяка година ние се явяваме тук на конкурси. Спечелихме тази тема фактически за електромобил. Тази година успяхме да реализираме и да доведеме до край. Фактически първата част от проекта беше разработване на едно авангардно задвижване на електромобил. След това, тъй като имаме лаборатория, изпитахме го, видяхме, че той има необходимите данни, много съвременно задвижване, модерно се получи. Тогава решихме, че може да направим електромобил, такъв какъвто правят, като беше заложено в самия проект, той да бъдат на този автомобил заложени най-съвременни технологии и най-съвременни решения, за да може да се изравниме с другите страни, които работят усилено. Всички водещи фирми в момента разработват такива автомобили. Разработихме задвижването, в лабораторията го изпитахме предната година и тази година участвахме с този проект, който е вътрешен на училището, с едно минимално финансиране, но успяхме да закупим един автомобил, втора ръка, на който демонтирахме двигателя с вътрешно горене и монтирахме един електрически двигател. Той е с асинхронно задвижване, с векторно управление. Интересното при него е, че той има микропроцесорно управление, което определя един минимален разход фактически на енергия. Всъщност това е една от най-съвременните тенденции, за да може на електромобила всеки ват е много важен и трябва да икономисваме цялата енергия, за да може да измине по-голям пробег. Така че това е най-съвременно задвижване, което позволява това нещо. Например, този двигател развива въртящ момент по-голям, отколкото двигателя, който демонтирахме. Така че ние не се притесняваме, че сме развалили автомобила, сме направили нещо по-добро. Той има още няколко много модерни технологии, които сме въвели тук на него, най-съвремени. Една от тях сега ги наричат високи технологии тези неща. Едно от тях е, че използваме суперкондензатори. Това са нанотехнологии, които позволяват фактически по време на потегляне да се отдаде по-голям ток, а по време на спиране пък да се запаси този ток, да се поеме от суперкондензаторите. Друга съвременна технология, това е, че ние сме поставили на нашия автомобил слънчев панел с мощност 200 вата, който през деня от светлината ни генерира една мощност около 200 вата. Това е съизмеримо всъщност и с мощността, която дава генератора на автомобилите. Тоест ние си имаме един собствен източник, с който си зареждаме нашия акумулатор, а той пък ни покрива фактически собствената консумация на автомобила, тъй като ние имаме хидравлика на волана, серво на спирачките и други собствени нужди, фарове, мигачи, осветления и други неща. Те напълно се покриват от това, което си произвеждаме от слънчевия панел. Друга съвременна технология, която използваме, е това, че този двигател има така наречената рекуперация. Т.е. при спиране, когато си вдигнем крака от педала, този двигател става генератор, той произвежда електрическа енергия и я връща обратно в батериите. Тоест при всяко спиране ние си пълним батериите. Това позволява автомобила да минава с 20-30% повече пробег да осигуряваме, тъй като си произвеждаме енергия. Освен това ние спираме с магнитното поле, което задържа фактически ротора, така че не трием колодки и улесняваме спирането. Единственото, което не може да кажем така, че ни е
най-съвременно ниво. В момента сме с оловни акумулаторни батерии. Ние сме ги подбрали такива, които са по-подходящи, но тяхното тегло е по-голямо. Те в момента са около 330-340 кг е теглото само на батериите, докато съвременните електромобили са с литиево-ионни батерии, литиево-ионни полимерни, които са с тегло от порядъка за нашата мощност от порядъка на 80 кг. И затова автомобилът е малко по-тежък поради тази подробност и губи фактически от пробег и от километри. Затова ние сме го такива са ни били възможностите към момента. Имаме намерение да се снабдим с такива литиево-ионни батерии и с други, които да може да изпробваме, тъй като България още няма. Ето тук мога да ви покажа тяговата батерия, акумулаторите, които захранват автомобила. Вътре всъщност имаме и устройство, което ни показва каква част от енергията е изразходвана и още колко километра ще може да промине автомобила, за да сте подготвени, кога ще трябва да направите новото зареждане. Всъщност много вече тук от колегите ми питат какво правим като свърши тока и аз вече се научих да отговарям, че какво правите вие, когато ви свърши бензина. То няма какво друго да се направи, освен да се заредат батериите и да си продължите да шофирате. Това, което отличава нашия проект от всички останали, които се правят, едното особено нещо е, че е правен от един колектив от преподаватели и студенти. Това не е някоя мощна фирма голяма, която има много голями възможности, но въпреки това техническите параметри, които сме постигнали, това, което сме направили, е съизмеримо с това, което правят в момента най-добрите фирми. Нали? Значи, аз съм ръководител на проекта, казвам се Иван Миленов. Съм декан на факултета по комуникация и електровзавеждане в транспорта. И в него участват още моя докторант. Фактически на него му бях дал още преди 5 години тема променливо токово задвижване за електромобил. Тоест ние сме си направили тази сметка, че идва времето на тези електромобили и той положи доста усилия. Моя докторант и направихме такава разработка на такова променливо токово задвижване, за което ви обясних. Тази година успяхме този проект, въпреки че финансирането беше 2 пъти ограничавано, спирано, просто не е добре да ходиш до Рим и да не видиш папата и ние с така много усилия голями успяхме да го довършиме и сега имаме какво и да ви покажем в същност. Те нови технологии, наричат ги високи технологии, които сме сложили, позволяват на автомобила един пробег от около 100 км в момента с тези оловни батерии и една скорост също около 100 км в момента е максималната скорост, но при едни по-съвременни батерии ще ни позволи да достига скорост около 130 км и един пробег от 160 км. Така са заложени при проектирането данните на електромобила. Това напълно удовлетворява ни изисквания за градски автомобил. Фактически голямото предимство на тези електромобили е, че имат много нисък разход. Този електромобил, тъй като и произвеждаме част от електрическата енергия, която консумираме, може да измине 100 км с 2 лева и 25 стотинки, което е цената на 1 литър бензин в момента, приблизително, около 1 литър бензин. Така че ние, колектива е убеден, че ние имаме един много съвременен автомобил. И особеното, което е, че ние не сме го направили, за да имаме електромобил. Ние сме направили електромобил, който представлява една лаборатория. Вътре ние включваме компютър към контролера на автомобила и от него може да правим запис на около 200 параметъра по време на движение, което ни позволява фактически да записваме разхода, напрежението, тока, мощността, която развиваме, момента на двигателя, скоростта, ускорението и всякакви параметри, които ни интересуват. Това обаче за какво ни трябва? Освен да учим студентите, ние имаме амбицията да може да разработим една своя програма, една методика, която да ни позволи да проектираме различни видове електромобили. Може да проектираме
малък електромобил, който е дамски, примерно за града, може да проектираме както е този автомобил товарен или пък да проектираме спортен електромобил. Тази методика ще ни позволи, естествено това е компютърна програма, която ще ни позволи, интерактивна компютърна програма, която ще ни позволи да проектираме съгласно заданието най-различни електромобили. Тоест, проекта има и научно-изследователска стойност, не само да направим електромобил, а да ни даде възможност по-голяма за изследователска работа. Тя важи за преподавателите, за студентите нашите. Нашите студенти вече са първите хора, които са правили тук в България толкова съвременен, така може да се каже, интелигентен автомобил, защото вътре сега ще видите, че той има редица възможности, които надхвърлят съвременните автомобили, които познавате. Той има възможност да програмирате, ние може да се включим чрез интернет към компютъра и дори да го управляваме дистанционно един вид автомобила, тъй като има тази опция. Имаме връзка, когато имаме интернет в автомобила. Ние всъщност имаме и по-нататък амбицията тъй като независимо, че е първа разработка и един скромен колектив с скромни възможности финансови, автомобила се получи с много добри технически параметри и сега ще трябва да направим едно патентно проучване, тъй като по-голямата част от нашите решения, конструктивни, схемни решения, софтуерни, те са наши, оригинални и де-факто ще трябва да направим и патентна защита на този автомобил. Ще имаме по-нататък задачата евентуално да се опитаме и сега в момента вече имаме контакти с няколко фирми, за да може това нещо да го мултиплицираме. Ние сме страна с традиции. Ние сме произвеждали и сме били от първите страни в света, с които са правили електрокари. Не ни пречи нищо. Произвеждали сме и трамваи, и тролейбуси, българска марка, не е по-лоша от чуждите, така че нищо не ни пречи да правим и много добри електромобили. Имаме традиции, а виждате, че подготвяме и хора вече, които да могат да го правят това нещо. Бордното табло ни позволява да програмираме някои от режимите на работа на електромобила. Например, този бутон ни позволява да сменим посоката на движение напред и назад, без да пипаме скоростите с задна скорост, примерно. От тук може да изберем дали ще управляваме с педала или може да си настроим с някои от бутоните, да си настроим каква скорост да поддържаме и автомобил автоматично ще поддържа зададената скорост. От този бутон избираме градско и извънградско движение, с което фактически извън града ще ни трябват по-голями скорости, докато в града имаме едно софтуерно ограничение, което ни ограничава до 90 км, тъй като нямаме къде да се движим. Зеления и червения бутон с единия се показват параметри на дисплея, които се избират. Това е посока нагоре, червения е посока надолу, с който може да виждаме каква мощност, каква ни е консумацията в момента, каква ни е скоростта, какви моменти. Ние избираме тази величина, която ни интересува. Така че това ни е така за улеснение на водача едно борд табло, което ние също сме разработили тук. Допълнително сме разработили и отопление на този автомобил. Виждате тук, то също трябва да е електрическо. Сега е зимен сезон, мога да ви разкажа, когато узаконявахме автомобила, фактически поискаха да има по-сериозно отопление. И вие виждате, че тук сме монтирали два калорифера, електрически калорифера. Излезе, че колегите от Технотест са напълно прави, тъй като зимата трябва много по-бързо да се размразява стъклото и че това не е някаква екстра, силното и доброто отопление, ами едно изискване за зимния сезон. Интересното е, че той е напълно безшумен и това малко е притеснително, тъй като обикновено хората са свикнали и се пазят
заради шума на автомобилите, а при този няма никакъв шум, виждате. Иначе виждате пък какво ускорение има и ето сега в момента, примерно, тук от таблото мога да показвам и да измервам всички параметри на автомобила. В момента измервам тока, който консумираме от акумулаторната батерия и тук, понеже трябва да намаля, виждате, че този ток пък се връща обратно в батерията, т.е. със знак минус.